Чакай, къде баш? Защото Витан, нали, и той разправяше нещо за Защото съм го изключил. Drum and Bass и той може да дойде, ако поне дойде някакъв човек там, ще е много хубаво. Виж, не е готино. Много пиласката. Ей, мамолен си. За голема, но даже не хвърля, виж космчета, смисъл вече такъв. Спокойно, ето, примерно като не мърдам. И си седи. Спокойно. И като мръдне, се шашка. Ама пак не се сешка много. Нищо не направим. Да, не скача, не скача. Това е голям, бе. Аз до сега го гледах само през телефона. Голема. Красавица тя. На моята ръка дали ще е на души, ако си я дам между твоите? Ако си пушил, не е добра идея. Смисъл не е с друго, защото ще се гипсира. Смисъл, оп, чакай, стой, не, бягай. Чай, че това го изпуснах, почнах да говоря. Смисъл, спокойно, ей. Да, точно, айде. Чакай. Трябва много нежно да се отнесе човек. Мисля, защото наистина плашат се. Аз се опитвам да му вдъхновения, но хората кажат, да си пак. Спокойно. Това му е второ вадене май, откакто е такова. Сменил кожа? Както сменил кожа, да. А преди това не съм го вадил почти 2 месеца. Но както виждаш, просто няма грам идея неждато хапа. В смисъл, просто си ходи. Не знае къде ходи, ама ходи. Добре. Мир. Спокойно. Спирам ли мовито?